BG Music Festival. Да дадем зелена светлина на новата вълна в BG музиката. Скъпи зрители, тук тече и генералната репетиция и си говорим с колегите. Какво става сега? Кажи какво става? Ами много съм притеснен, много изключително съм притеснен. Не знам къде се намирам. Мисля, че сме ето тук някъде на 20 анонс представяне на Бунимир. И пише в две точки. Това съм аз, Филип Петров. Здрасти. Какво ставаш? BG Music Festival продължава, а сега е време за... това ще го видите утре. А то пък се монтира после. Ту, пак не ми се връзва. Много малко чаш ще видят сега. Да, няма много да малко, гледайте, няма да таковаме. Тук ето, опа, Фил, Били Хлапето, Цъки Пъки. Тук какво става? Опа, втората рапка на милиони. Майко, що точно на това попаднах? Нищо. Обаче всички четат тук. Всички четат. Ами ние можем. Домашна работа. Научиха ни и ние... Но който се подготви предишния ден на лайфа ще е перфектен и ще има само ръкопляскания. Гледайте вече на сцената. Да. Подготовката на ниво генерална репетиция, скъпи зрители, всичко е 6. Всичко 6. Начало. BG Music Festival. Да дадем зелена светлина на новата вълна в BG музиката.